Gozen pak, аз има, има много бас. Правя, правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Така, здравейте всички ви, бокс 7, аз съм Верам 961 и първото нещо, което искам да направя е да се извинам много на всички, че един епизод съм пропуснал. Тоест това сега трябваше да е 10 епизод, ама ще е 9, за което много съжалявам. Значи проблем беше, че ми се бъгна звука в клипа и можеше да го звуча после, обаче нямаше да е, нали, реалистично както си трябва. До тук портала към Адък съм го махнал, защото няма ми трябва повече. Ще сложим лут, ето Nether Bricks имаме. Така, какво направих? Скъпил съм всички диаманти, за да направим chestplate. Така, всички, почти всички цели айрон съм го изхъбил, за да си направя другата част от армора. Мечове съм направил. Бил съм доста изроди, съм 6 лево. Също така най-важното, долу намерих слайм балове. Сега ще ти покажа даже точно къде и ще продължим епизода. Само че ще ми трябва малко дърво. Та слайм балове, слайм балове намерих. В смисъл, убих слайм, де. Не спък слайм балове намерих, че са, значи... Да, Blaze Road съм взел едно, т.е. две дел, другото го използвах за такова. Сега какво ще го правя? Не ще го правя, забравих повеш. Да, трябва ми лут. Тук имаме доста луден планкове. Ще го използвам, за да си направя... Ето така ще направя просто. Готово. Да. Какво друго... Не си спомням какво друго бях направил. Вратата... О, не мога бъде. Между другото искам да ви кажа нещо много интересно. В този епизод просто исках да видя какво ще напишете и как ще реагирате. Ако се чуете наистина, тази врата паузирах на едно време и когато казах, че уж отивам до туалетната, всъщност отидах до вратата долу и я отворих. И да, целта ми беше главно да видя как ще реагирате, да видя дали някой ще напише нещо хиро, брайна, ала, бала. И всъщност наистина имаш някакви хора, които се досетиха, че е така точно както съм го направил. Да. Така че очаквайте някои интересни неща, които ги правя, някакви мистерии, примерно, или някакви неща. И в други епизод ще ви казвам какво точно е станало. Нещо, ако съм направил интересно. Нещо като в Brainiac, нещата подобни. Така, някои от вас ми написаха да не строя повече етажи, което е доста добре. Други ми написаха пък да си направя по-хубава градина. И точно това мисля да направя сега. Значи имам ли само да видя... О, дават World of the Rings по бичевито. Ко ще го правя? Okay. Имам Cooked Fish. Значи... Добре. Си направя после градинката. Сега... Първо ще трябва да направим нещо интересно. А именно малко бренч майнинг ще направим. Да, имаме диамантен меч, който мога да използваме за бренч майнинг. Се забравям тук сложа стълби. Други епизод вече обещавам, че съм сложил. Сега ще паузирам докато стигна отдолу, защото 10 часа не ми се чака. Окей. Виждате какво става тук. Малко от моите добри стари приятели, ендермените. Бърле, не ги гледайте в очите. Не трябва да гледате към тях. Май. Значи ако не гледам към тях, не би трябвало да ме засечат. Не са ме засекли. Добре. Бренч майнинг, нека видим какво ниво сме. На ниво 12, нека бъдем на 15. Окей. Okay. И да започнем бренч майнинга сега. Ето го, това е бренч майнинг. В смисъл сега ще видите за какво става въпрос. Нека първо на изкопая малко. И ще видите защо точно бренч майнинга е много ефективен за намиране на нещо. Още колко. О, ето. Намерихме лапис лазури, или както преди Спарко му казаше лапис лапазури.
Не, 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 не Спарко. Или Спарко. Не знам. Не си спомням какво казваш. А, няма значение. Някой го казваш обаче. Добре. Граво. Което не е на добре, защото граво не ми трябва, така че ще направя така. Чувам някакъв странен звук. Все едно някой удари по нещо. Няма значение. Някакво грухотене, някакво такова. Значи са... Къде е граво? Его и жалкият граво. Нека бързо купаем тук рестона. Ого, доста рестони. Добре. Ме послужи за нещо. Си направя някаква рестон система, примерно. Ело е граво го съм тук. И сме готови. Добре, бренч майнинг. Ето сега ще покажа как се прави бренч майнинг. Ще направя само едното, другото ще го направя извън кадър. Купаваме... Да речеме... Определено време. Напред. Доста напред купаваме. Дълги тунели правите. И ето виждате, вече намерихме. Намерихме айрон. Не е много, но върши работа и то доста. Така, продължаваме с бренч майнинга. Разбира се, че попадем на... О, пещера. Това е много добре. Окей. Сега спираме тук водата. Окей, това не беше много голяма пещера, обаче има малко материали в нея. Окей. Между другото, аз някакси... не че ме страх ми, просто някакси... Някакво много странно, някакво самотно изглежда да събираш неща така в пещери. В принцип мултиплеер ме е много интересно, защото... все пак не се занимавам аз да събирам всичките неща, ми помагат приятели. И така. Затова като цяло Майнкрафт е харесвам повече мултиплеер, защото някакси не е толкова скучно, отколкото в синглплеер, както в момента виждате. В мултиплеер можете много неща да направите заедно. Адвенчър. Повече адвенчър е в мултиплеер. Отколкото в синглплеер. В синглплеер си правите неща, си оцелявате сами. Единственото нещо синглплеер, което мога ви зарадва и да ви прави компания, това е кучето. Взимате си едно куче, давате му кокълче и готово. Той е добавено в 1.4 кучето, ако не знаете. Това е интересен факт. И ако се чуете за другите епизоди, там които ги започнах на моя Adventure Map, т.е. такъв Survival Map, спокойно ще ги продължа и тях. И въобще няма да се отказвам ги правя спокойно. Просто не съм качил вече колко... аз пък днес не знам кога ще качил този клип, но бях качил 4 клипа за един ден. Сега, които толкова качим в същия ден, ще станат 5. И даже поставих рекорд за най-много гледания на профила от сега, както съм, в смисъл от как съм регистриран. 473 човека. Това е рекорда ми. Няма го пиша, защото е жалко нефо да си пише колко хора сте гледали профила, но това е просто факт. Мразът тъпя гравъл, който ги измислил е пич. Ето погледнете просто. Сега не мога да продължа да копая напред, защото гравъл постоянно пада. Е, гле. Че, ето е така се спира гравъл. А, не спях. А, его спях. Виждате. И е, свършихме с гравъл. Още малко напред. Между другото аз и Алекс. О, шет. Аз и Алекс, както казах, сме играли на този мап. И много напред сме... Много сме спорвали. Просто... Ако почнем да броим всички неща, които сме направили с него, това е уникално. Много, много неща. Това тук ме дразни и спирам с това бренч майнинг до тук. Така, бренч майнинг, сега ще обясня. Това не е да копаете само направо. Да копаете направо, но някакво тунела през едно купче. Това е бренч майнинг. Купаме и тук. Да ще се видим след малко, след като и тук изкопая още доста. Най-мисля, че тук става купон, още съм на втория тунел. Но чувам доста мазно зомби. Както... Опа. Както и вие чувате, вероятно. И това...
така. Почвам плюс бренч майнинг. Допълнително бренч майнинг към другия бренч майнинг. Вижте рестон как свети, много кефи. Добре, не на тука зомбито. Тук ще скупаем още някой. Опа, майка ти! Де жив и здрав. Ти да умреш, кор. Добре. О, мама фака, сейф ворк! О, какво става, брато? Ел кафе нага, бе! Пах ти. Добре. Смея меч, че то няма ми върши работа. Опа. Махай то меч. Гей го не мо... не ще... гей го наглия меч, погледни го. А, така, окей. Значи имам меч за пичове. Сега фо? Не фо постигна. Нищо. Нека го светим, по-после ще търсим диаманти и алабала. О, над мене виждам нещо интересно. Не, това е Айрон. Мислих, че е злато. А, откъде е та вода? Окей. Тая вода не трябва да е тук. Това не е честно. Това е расова дискриминация. Окей. Махнахме водата. Вече няма да се давиме. Окей. Това е първата голяма пещера, която съм намерил до сега. Надявам се да е голяма, моля се. Най-голяма. Май е доста голяма. Извърх. Стайл пещера. Не, не е. Но нищо, поне има малко ресурси. Оооо! Гравал. О, 51 айрон. Вземи. Това, това доста айрон. О, ето тук има още. Окей. Окей. Добре, това изглежда доста странно, не знам как просто би се дженеритнал нещо подобно. Добре. Да приемем, че се дженеритнал. Това е гаден гравъл и затова ще го чупа. А, умри. Да. Този епизод не знам вече колко дълъг стана, но това няма никакво значение. Тия епизоди могат да станат, ако трябва и 50 минути, 7-1. Само да не са повече от 2 гигабайта, това е. И ако чуете, снимам с Fraps, конвертирам с Camtasia Studio или в по-редки случаи Adobe Premiere. А в най-редки случаи Sony Vegas. Което никога не го правя всъщност. Но просто казвам, че имам Sony Vegas и... да, мисля, че съм използвал един клип за конвертирам в Sony Vegas, но не ме кефи много. Как се получава екстрата. А, ето виждате как използва грабва. Ни ми трябва ни нищо. Сега слезе за да използвам още, ето виждате. Ай, бе. Тук сложа ще някой, че е така. Аре бе. Та грава е глупост, въобще за нищо не ти трябва, освен да си направиш флинт и стил. Което е доста важен айтем според мен, де. Но грава не е толкова важен. Като изключим запалката, пак казвам. Добре, тук шелтър. Шелтър, какво е шелтър? Сега ще ви обясня какво е шелтър. О, чакай, какво е това? Бедрок ли? Злато. Но текшер пак не го знам. Да, злато е. Добре. И редстоун. С къде намерих да направя този шелтър? На най-доброто място. Тук е нещо много тъмно, като се доближи изглежда по-свет. Това заради мъглата сигурно. Но че е оправил, сега изглежда по-реално. Или по-жалка и кластрофобична. Добре, две злато имаме. Това е окей. Си направим още малко по-широк, ще го направим този шелтър, че е така много гаден.
Шелтърът е направен, за да си на сейфите там нещата, в смисъл. Като скривалиш някакво такова. Малко. Колкото, примерно, да се скрите за определено време. В него да си вземе, оставите айтемите, после си ги вземете. Ако, в смисъл, ако умрете, да не ви се предсака всичко. Workbench ще направим. Окей, опа. Workbench, aka Crafting Table, aka намерих още голд. И още голд. Тук е толкова много голд има, че пати. Аз се оплача на министъра, че много голд служи тук. Окей. Чест. Двоен, да. Не, двоен. Че е много... Такова ще хъби. Много луден планкове. А не ми трябват. Всички тия глупости ги слагаме тук за сега. Че, къде е кола? Аз съм го изразходвал серия. Окей, всички тия глупости ги оставаме, че ще ми трябват. Mushroom. Флинт. Нали, доста неща ще оставим тук да си имаме за всеки случай. Ако умрем, не дай си Боже. Да имаме такова. Айтемите. А тук се чува дали да... Маре ще го направя. Да видя какво има до там. Макар че си го спомня, тук нямаше нищо особено. Мисля, че имаше Iron. Спомням си тук Алекс умря веднъж. Да. Защото него малко му цепи и служи е така един блок, той после блока му се махна и но изгорех всички тези теми почти. Да, ето го кра. А тук има такова кол. Окей. Okay. Ето кайран ли имаш? Не. Не съм се объркал. Ай, тук много кол има. Между другото, мен тук ме кефи, че... Ако съм... Не знам дали съм казал преди това, но пак ще го кажа, ако съм казал. Мен ме кефи, че ги няма дженерит на тия изоставените мини и такива. Това според мен са много нубски. В смисъл готино се, обаче честове не трябва да има според мен, не е готино да има честове. Защото това ти дава всичко на готово. В смисъл няма нито зомбите, нито нищо да се биеш там, само отиваш, взимаш си ги и това е. И се тръгваш. Поне в дънжените нали ги убиваш там зомбите, ала бала, за да спечелиш нещо. Но там си е всичко на готово. Даже не знам какви айтеми точно трябва да ти остат там, де. Ама предполагам, че не са някакви мега добрите. Така, една вратичка си направим. И се качиме нагоре. Окей. Тук има айро. Добре. Тук имаме айро. Окей. Сега... Взимаме си чекайте ми. Инвентара почти е пълен. И тръгваме към къщата. Така. Така, тук това е другата мина, която изкопах. Става малко по-дълга, както виждате. Тук бях намерил такова. Iron. И после там, както виждате, ще направи там, до там такива. Но едва ли по време на епизодите, може би зад кадър ще го направи. Сега, ако скаши отгоре, ще паузирам. Кам, ето ме, тук съм и вече скачихме. Окей. Това ако някой ми обясни как работи, и сигурно се ползва торчове, тук някакви коби, нямам идея. Какво слага ето? Става ли с това? Не, нямам идея.
Не знам какво слагат тук, обаче ще видим, ще разберем. Ще прочета в Minecraft Wiki за всеки случай. Ако има нещо полезно да се прави, освен полшанки, ще... Е, окей. Сега, нека си оставим всички айтеми. Тук имаме 5 кол. Тук. Така. Това е кол или чарко? Чарко, добре. Айрон. Злато. И... Имаме малко дърт и ще го използваме за такова. А, да, тук си оставяме другите айтеми, дето не е нужно да ги такова. А после ще го смелтнеме. Виждате, че ми трябва вече честове за разделение, да си разделям айтемите в тях. Бред имам, добре. Стоун холфа ще ми трябва. Окей, тия тук глупости не ми трябва за сега. Недър брик не ми трябва. Добре, напълни често с глупости. После ще направим още често си разделим там нещата. И също така добавя нещо. Извинявам се, ако говоря много бързо. Просто така си говоря. Надявам се да имате достатъчно добре развит български език, за да разбирате какво говоря. Не се съмнявам, че разбирате, не? То не е трудно. Просто като говоря много бързо и някакво... Не? Да си направя по-добра градина. Чакай, имам ли лопата? Няма. Нямам лопата. Добре. Тук е една реклама, всички искат дака в нашата туалетна. Пфе, ти жалките сте. Кой ще якате в туалетната ти на хората? Да, казал като някакъв пълдивчанин. Кой ще якате и в туалетните ти на хората? Да. Добре, нека... Нека видим... Да, разбира се, че няма да има. Ей, мъшрум си сложи. Ето тук си... О, чакай бе, той върху пясък ли мъшрума може тук? Ева тяко, аз не знам. Я да видим дали става върху пясък или не става. Не знам дали си заслужава. Не става тогава. Какво мога да слага на пясъка, ама не мога да расте. А ти тъпто. Е, тук има достатъчно място. Оп. И оп. Тук вече трябва да порасте, я видим. Да, има. Другата ще оставим, тя си порасте. Няма да ползваме Bone Meal. За... Кокалите ще ги използваме всичките за Bone Meal. За да накараме всички тия глупци да порастат, да вземем сидовете и да... таковаме. Окей, почти всичко е готово без тия последните. Майки ще ги щупате, пак пускат сидове. Окей, всичко сме събрали. Нека сега го стъпкаме да стане нормално това. Аре бе. Аре бе. Аре бе, ще си взема малко от граса и готово. Аз пък граса дърта, аз пък грас леле. Грас. Но грас не мога да държите лъджит. Не, също може май с... има специален такъв... От диспенсъра... Аз... Кой го всигурва вече? Как му беше името? Забравяй го, как му беше името на това? Че сега тук ще отворя малко място за вода да влезне.
Това е най-ефективният начин. Без никаква вода в Харчас. Всичко е уредено от морето. Ето го. Добре. Също тук ще сложа един блок, е така. То... Айло, това е моята градина. И готово. Какво ще направим още такива? На... Тъй, защо съм сложил купче по средата? Ето вижте. През това време събирам. После качвам пост по средата. Натискам Shift и готово. Така имаме 15 wheat. Нека го сложим в базата. Тук никой не се е хванал този капан. Може би защото е пич. Или защото днес е неделя е! Утре съм научил ще вати гъното. Окей. Добре, 9 голд. Голдън е окей. Опа, поправя. Още малко айрон. Къде имаме айрон? Ето, тук имаме айрон и тук имаме голд още. Окей, ето айрон ще спечем. Уит, слагаме го, имаме 17 и направим много хлебчета. Нека си едем сега едно. Оп. И... Ще събра малко дървета в този епизод и ще направим набързо такова. Още един чест. И свършваме. Или не, още един чест, ами някой чест. И свършваме с този епизод, защото и той стана доста дълъг, както всички такива епизоди, които ги правя. И да, разбира се, пишете в коментарите какво да правя. Защото не е достатъчно... Това, което... В смисъл това, което го казах, то повечето неща става за 2 секунди. Иначе мерси, някой ми беше написал да правя бренч майнинг. Мерси на тебе. Ще ми дадете да направя бренч майнинг, защото това е много добре. Окей, имаме достатъчно за някои честа да направим 3, мисля, че. Даже повече. Не 3, ами 4 даже. И ще ми останат още 4 лугото, мисля, че. Като изключим другите планкове да ги имаме в мене. Да видим... Точно 4 ми останаха 4 лут, просто... виждате, Майнкрафт е математика, дами и господа. Майнкрафт не е просто една игра с купчета. За един къде ще ги поставим те често, това е проблема. Тук ще сложим един. Ще му сложа надписче. Тук слагаме един. Те са двойни тия често, какво да е един. Значи са всички... Значи тук са само дейли нещата, деца. Значи всички неща са за хранене. Изимам сме. И всички руди и такива. Ледър... Не. Ег взимаме. Не, то няма ми трябва. И ще го взема. Това всички и такива се взимат хора от завет. Сланате за повара. Така. И това. Сега тук ще взема. Ще ги взема после. Ето, даже сега ще го взема това. Тук ще ги взема тия. Вижте колко много айрон имам вече. Така, тук слагаме всички неща, които са за ядене. Това слагаме тук. Това слагаме. Това и тия ще ги сложим на всеки случай. Това го слагаме, че върши пак такава подобна работа. Това. Добре, тук са ни нещата сега. Тук слагаме всички руди и такива. Ето, виждате. Gold ore. Не, не го ще го сложим. Така... Надолу ще сторваме останалите неща. Или ще направим още разделение. За айтеми си направя чест. В другия епизод вече ще съм си разделил всичко. Тук ще има само cobblestone и такива глупости. Ето, още няма ми трябва. Та, това е всичко от мен. Радвам се, че гледахте този жалък епизод. И довиждане ще се видим в... Чакайте. Его е честа за айтем. Взимаме всички айтеми. Тоест всички тулс, такива деца.
Добре, ето. Сега слагаме всичко, което не ми трябва в момента. Его е. Е, стона ще си го взема това, защото после ще се видим друго. И това е, го е, виждате. Така си разделяте всичко и си пестите, много е... В смисъл, знаете си всичко е къде ви. И това е всичко от мен, вратата е затворена и ще се видим в епизод номер 10. До виждане.